19 Косар, 2018 gospodarenstvo. Znači, od Kriva Palanka trgnavme, 650 metri nadmorska visina, od 4 časa od utrata, već je posto 1 sat vozenja i nešto, 5,5 stignavme Lesnovo ili Lesnovski manastir. Прекрасно. Върнеше, като тръгнахме в утрата от 4 часа. Ево Лесновския манастир. На 850 метри надморска висина. На Лесново. Лесновски кратер, значи тук бе реформиран и защита некако природно богатство. А на пътеката ще ги трябва да има. Значи били 4 браки или братства. Joachim, все какво останало манастирите, повече се подмировали и манастирът. Лесновски манастир. Лесно. Бил и Прохор заминал на Прокопчински, там остана. Joachim ушел. Другият манастир Joachim Особов. Всички били постници. Значи християнство братя в пещери още 11 век.